Напред! Значи свобода. Спирането значи смърт. Ако ще мрем, да мрем като герой. Без смърти няма. Без една не може. Ако се оплачете, напред! Ако се сколеваете, напред! Ако не знаете какво да правите, напред! Като ви свършат патроните, имате щик. Ако се щупи щика, имате ръце. Ако се тръсват ръцете, имате зъби! Бог и България ни зоват. Ново е 3 март, дата свещена, белязала нашето освобождение. Ден най-съкровен в календара на българската национална история. За нас, българите, 3 март 1878 година е въплъщение на едно начало, възкресение на един народ, който близо 500 години е без своя политическа и духовна свобода. Народ, чиято висока самобитна култура е подложена на унищожение. Възражда се една държава, която отново заема своето място на картата на Европа. Но далеч преди апостолите да започнат своята битка, България печели духовно. Защото народът притежава 3 свещени неща, които са им дали импулс, надежда и смисъл да живеят. Род, царствен и вековен, вяра, силна и непоклатима, и език като молитвен мълвеж, но и като огън и меч. На 3 март изгрява българската свобода. Самостоятелни като народ, ние можем да градим собственото си бъдеще. Героите на времето са много. Извисени, като гранитни стълбове, те чертаят сбъднатата мечта на достойните български синове. Те са частица от историята, но и частица от всеки от нас. Нека знаем за извършените подвизи. Нека помним посланията. Избави България! Днес. Историята помни много. Помни жестокостта в миналото. Помни саможертвата и битките. Помни храбростта и силния дух на онези, що проливаха кръвта си в името на нашето отечество. Помни и единствено знае. Знае истината. А истината е някъде там. Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Васил Левски, Христо Ботев, Георги Раковски, Любен Каравелов, велики и незабравими българи. Какъв по-добър повод да си припомним вечните мисли на някои велики българи. Живейте с тях, не ги забравяйте. Аз пях за България, защото я обичам. Аз прославях нейната божествено хубава природа. Аз се влюбвах в историята, защото бях пленен от величието на нейният минал живот. Аз пях за нейните идеали, защото бяха свещени. Българио, за тебе те умряха. Една бейци, достойна за ръця. И те за теб достойни майко бяха. И твоето име, само като мълвяха, умираха без страх. О, неразумни юроди, поради що се срамиш да се наречеш българин, не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са били славни и прочучи по цялата земя и много пъти са взимали данък от силни римляни и от мъдри гърци? Достига ми тая награда, да кажем, нявга народа, умря сиромах за правда и за свобода. Няма власт над оная глава, която е готова да се отдели от грехите си в името на свободата и за благото на цялото човечество. Ако трябва да умрем, всички ще умрем от развалините на България. Предателите на отечеството не заслужават милост. 3 март не е празник, а съдба. 3 март е денят на българската признателност. 3 март е символ на вярност към българските корени. Нека се преклоним пред подвига и безкористната саможертва на всички безсмъртни борци за свободата. Вечна слава и дълбок поклон. Опознай родината, за да я обикнеш. Изтървем ли България, изтървали сме всичко. Запише дълбоко в сърцето си. Свобода
или смърт. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Дела трябват, не думи. Ще имаме знаме, на което ще пише Свята и чиста република.